Божественное все сохранило еси, Господи, мира не оставила еси, Богородице, представилася еси животу, мати сущи живота, и молитвами твоими избавляющий от смерти души наша. В момента сме точно на Сион, където е станало нейното успение. Рождество сохранила еси, о успехи мира не оставила еси. Мати сущи живота, и молитвами твоими избавляющи от смерти души наша. Успение на Пресвета Богородица е най-светлият, най-тихият, най-радостният празник, обичан от всички християни. Затова с вас ще направим едно малко виртуално поклонение до светите места и ще видим гроба на Пресвета Богородица. Нашето виртуално пътуване ще започне с Сион, където е станало самото успение на Пресветата Дева. По предание, къщата на апостол Йоан Богослов се е намирала на планината Сион. По време на кръстните страдания, когато Пресвета Богородица и Йоан Богослов стояли под кръста Господен с разпъната душа, Спасителят внимателно поверил грижата един за друг, обръщайки се към Неговата пречиста майка: «Жено, ето син ти», а на любими си ученик казал: «Ето майка ти». В лицето на свети Йоан Богослов целият човешки род биде усиновен от преблагословената владичица Богородица. След това свети апостол Йоан Богослов се грижил за Божията майка до края на живота й. В неговия дом Пресветата Дева прекарала последните си дни. Там станало и нейното успение. Съвременният храм Успение на Пресвета Богородица или Дормицион е построен на мястото на къщата на апостол Йоан Богослов и принадлежи на германския католически бенедиктински орден. През византийския период над мястото на Успение се намирал Параклис, който бил централна част на базиликата Агия Сион, а след това църква Дева Мария, построена от кръстоносците на мястото на базиликата. След разрушаването на християнските църкви на Сион, само един мемориален камък отбелязвал мястото на Успение Богородично. Съвременната църква била построена през 1910 година върху земя, закупена от германския император Вилхем II. В архитектурният стил на храма и камбанарията се съчетават романски, византийски и мюсюлмански елементи от мамелюкския период. Целият комплекс безспорно е украшението на планината Сион. Величественият храм има форма на ротонда, украсена с красиви мозайки. На централната апсида е изобразена Богородица с младенеца Христос, който държи в ръцете си разтворено Евангелие с думите: «Аз съм светлината на света». Прави впечатление, че текстът върху иконата и текстът от Евангелието са на гръцки език. Около храма, от двете страни на централната апсида, в ниши са разположени 6 украсени с мозайки параклиси, посветени на различни светци. 2 спираловидни стълби водят до криптата, почитана като мястото на Успение на Богородица.
пред чистата Дева Мария, както и нейният Божествен син, преминала през тъмната порта на смъртта, споделяйки съдбата на всички потомци на Адам. Но гробът и смъртта не я удържали. Прославеното тяло на Богородица след 3 дни било пренесено в небесния чертог при нейния единороден и възлюбен син. В центъра на криптата, под навес, лежаща върху камена колона, е поставена статуя на Дева Мария, легнала на смъртния си одър. Куполът на сенника е украсен с мозайки с образът на Спасителя и 6 старозаветни жени – Ева, Естир, Мариам, Юил, Юдит и Рут. Веднъж по време на пламена молитва за по-скоро освобождаване от тялото пред Приснодевата застанал Архангел Гавриил и с сияещо от радост лице и известил волята Божия за нейното успение, което трябвало да се извърши след 3 дни. Като знамение на благодатното тържество над телесната смърт, която не ще има власт над нея, Архангелът дал на Богородица райско клонче, което излъчвало небесна светлина, като заръчал то да бъде носено пред гроба на преблагословената в деня на погребението на пречистото й тяло. Пресвета владичица разказала на всички това, което чула от ангела, и в потвърждение на своите думи показала райското клонче, сияещо с небесна светлина. Уведомила домашните си, тя започнала да се готви за предстоящата кончина. По време на успението на Богородица в къщата на апостол Йоан се събрали и другите апостоли. Това станало последния начин. Като се върнала от Елеонската планина, Божията майка започнала да се подготви за кончината си. Най-напред разказала на усиновени от нея апостол Йоан за полученото благовестие и му показала клонката, донесена от архангела, като завещала да я носят при погребението пред ковчега й. Една скоба. Разказва, че архангелът се явил на Божията майка 2 пъти, 15 и 3 дни преди нейното успение, като втория път и връчил райската финикова клонка. На Елеонската планина, недалеч от върха на Възнесението, показват мястото, където Пресветата Дева получила това благовестие. Като уведомила всички домашни за предстоящата си кончина, тя наредила да украсят спалнята и леглото й, да прикадят тамян, да запалят свещи и да приготвят всичко необходимо за погребението. Йоан незабавно изпратил до свети Яков, брата Господен, първия Йерусалимски епископ, и до всички сродници и близки известие за наближаващата кончина на Божията майка с уточняване и на самия ден. А свети Яков предуведомил за това всички верни не само в Йерусалим, но и в околните градове и села. Яков бил син на свети обручник Йосиф от първата му съпруга, затова се и нарича брат Господен по плът. Няма никакви свидетелства за това какви са били деянията на свети Яков по време на земния живот на Христа Спасителя, освен преданието, че придружавал Христа в Египет. Но след Христовото възнесение свети Яков е вече действащо лице в Светата църква и заслугите му в това отношение са твърде големи. Всички роднини на Божията майка и множество християни от двата пола се стекли от всички страни в дома на Йоан. Пресветата владичица съобщила на всички това, което била чула от ангела, и в потвърждение на думите си показала райската клонка, която сияла с небесна светлина. Пресветата Дева ги увещавала да не плачат, а по-скоро да се радват за кончината й, като казала, че като се яви пред Божия престол и като беседва със сина си, тя ще умолява неговата благост за всички, които живеят на земята. И не само няма да ги остави сираци, но и ще ги посещава и охранява, също както ще посещава и пази целия свят, като винаги ще помага на бедстващите.
Наред с утешителните за човечеството обещания, Божията майка не пропуснала да се разпореди относно имуществото и погребението си. Тя завещала да дадат двете й дрехи на двете бедни вдовици, които й служили с усърдие и любов и били издържани от нея. А също така обявила волята си. Тялото й да бъде погребано в Гециманската пещера, където почивали светите и родители и правения и обручник. Докато Божията майка казвала желанията си и утешавала намиращите се при нея, всички чули шум и видели облаци, които обкръжили къщата. Това били облаците, на които по Божия заповед апостолите, грабнати от ангелите от различни страни, в които проповядвали Евангелието, били докарани в Йерусалим до дома на Божията майка, за да й въздадат чест при погребението. Очевидците и служителите на Словото, възпява Светата църква, трябваше да видят и успението на майка му по плът, да не само да видят възнесението на Спасителя от земята, но и да засвидетелстват представянето на родилата го. Затова, като се събраха отсякъде чрез божествената сила, достигнаха до Сион. Това чудно пренасене на апостолите било твърде знаменателно по отношение на личността на Божията майка. Този, който на облаци, изяснява Светата църква, светло събра от всички краища на света своите божествени апостоли край твоето тяло чиста, те показаха пред всички като Богородица и като страшен и преукрасен палат. Те долетели и се събрали от различни страни, казва свети Йоан Дамаскин, подобно на облаци и на орли, за да послужат на Божията майка. Като се видели един друг, апостолите се зарадвали и с недоумение се питали взаимно, защо Господ ги е събрал на едно място. В това време при тях излязъл свети Йоан Богослов и като ги поздравил през сълзи, им казал, че на Пресвета Богородица и е дошло време да отиде при Господа. Светите апостоли разбрали, че Господ ги е събрал, за да присъстват на божествената кончина на пречистата му майка и на славното погребение на пресвятото й тяло. Разбрали и ги обзела дълбока скръб. Като влезли в къщата, те видели Божията майка, благолепно седяща на леглото, изпълнена с духовно веселие, и я поздравили така. Благословена си ти от Господа, който създаде небето и земята. Пречистата им отговорила: мир вам, избрани от Господа братя. И попитала апостолите как са се появили тук. Те й разказали как Божия дух грабнал всеки го от тях от мястото на проповедта и по въздуха на облаци ги докарал тук. Като прославила Бога за това, че чул молитвите й и изпълнил желанието на сърцето й да види светите апостоли при кончината си, Пресветата Дева им казала: Господ ви доведе при мен за утеха на душата ми. За нея вече настъпи определеното от моя Създател време за раздяло с тялото, според закона на човешката природа, подлежаща на смърт. На тези думи светите апостоли отговорили с сърдечна скръб: Владичице, ние гледахме на Тебе като на самия наш владик и учител. Ти бе за нас истинско утешение. Как сега да понесем скръбта и горестта на сърцата ни, когато се лишаваме от Твоето присъствие на земята между нас? По волята на родени от Теб Христос Бог, Ти преминаваш от земята към небесните. Радваме се за изпълващото се върху Тебе Божие решение, но и скърбим за това, че оставаме сираци и че вече не ще Те видим тук, нашата майка и утешителка. Благодатната ги утешавала така: не плачете, приятели Христови ученици, не смущавайте със скръбта си моята радост, но по-добре се радвайте заедно с мен за това, че отивам при моя Син и Бог. Отнесете тялото ми в Гециманя, предайте го там на обичайното погребение и се върнете към очакващата ви проповед на Евангелието. Амен, ако бъде угодно на Господа, ще можете да ме видите и след успението ми.
По време на тази беседа се явил и свети апостол Павел, избран със съд на Божията благодат. Той пристигнал след другите, но по същия чуден начин. Заедно със свети апостол Павел се явили и неговите ученици Дионисий, Аеропагит, Еротей Дивни, Тимотей и други апостоли от числото на 70-те. Светия Дух ги събрал всички, за да бъдат удостоени с благословение от Майката Господня и за да бъде по-благолепно нейното погребение. Тя е свикла по име всеки го от тях, благославила го, хвалила вярата и трудовете им в делото на проповядването на Христовото Евангелие, пожелавала на всеки го вечно блаженство и се молила заедно с тях за мира и благоденствието на целия свят. Но ето, настъпил 15-тия ден на август и този силно желан и благословен трети час на деня, в който било определено да стане представянето на Божията майка. Множество свещи горели в къщата и светите апостоли, прославяйки с песнопения Бога, застанали около благолепно украсения одър, на който лежала Божията майка и се молила в очакване на своята кончина и на идването на силно желание нейн син Господ. Внезапно блеснала неописуема светлина на божествената слава, пред която горящите свещи помръкнали. Тези, които видели това, се ужасили. Покривът на къщата като че ли изчезнал в лъчите на небесната светлина и слязал сам царят на славата, Христос. Заобиколен от десетки хиляди ангели, архангели и други безплътни сили. Изправените души на праотците и пророците, които някога са предвъзвестили за Пресветата Дева и се приближил до пречистата си майка. Щом видяла сина си, тя с радостен възторг произнесла думите на боговдъхновената си песен. Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва в Бога, Спасителя мой, задето той милостно погледна унизеността на рабинята си. Тя легнала на леглото и гледайки през светлото лице на Господ, през скъпия нейн син, без никакво телесно страдание и сякаш заспивайки сладко, тя предала през святата си душа в ръцете му. И тъй, като преснодевата носила на ръце си на Божий по време на земното му младенчество, като отплата за това, Синът Божий носи душата й на ръце в началото на небесния и живот. Ако душата на правения Лазар е била носена към лоното Аврамово от ангели, то не е ли било приготвено много по-славно възшествие на небето на пречистата душа на Божията майка? Наистина, тази гледка е била дивна не само за апостолите, но и за самите небесни сили. Петър, Павел, Яков и други апостоли понесли тялото на раменете си. Йоан Богослов с небесната блестяща клонка в ръце вървял напред и много хора придружавали девически одър със свещи и кадилници, насочвайки се от Сион към Гецимания. Преди да продължим нататък, нека разгледаме още едно място. Излизаме от храма. Минаваме по светъл коридор с големи прозорци. Покрай магазин за сувенири и кафене и по тесни стълби слизаме към сутеренно помещение. Тук ще видим археологически находки. Фрагменти от византийската базилика Агия Сион и латинската църква Дева Мария Сионска, чийто исторически приемник е бенедиктинското абатство Дормицион. Погребалното шествие е преминало през Йерусалим.
Съпровождащите към гроба, апостоли и други жители на Йерусалим носили светилници и пели псалми. Цялата процесия се покривала от прекрасен облак, предпазвайки я по този начин от ненавистници и недоброжелатели на християните. А ето и самия покривен разказ за чудото съпроводило погребалното шествие. Невярващи жители на Йерусалим, поразени от необикновеното величие на погребалното шествие и ослабени от почестите, въздавани на майката на Исус, донесли затова на първосвещениците и на книжниците, а те, горейки от завист и отмъщение към всичко, което им напомняло за Христа, изпратили слугите и войниците си, за да разгонят участниците в погребалното шествие и да изгорят тялото на Мария. Разбуненият народ и войниците се устремили с ярост срещу християните. Но облачният венец, който съпровождал шествието по въздуха, се спуснал към земята и го заградил като със стена. Преследвачите чували стъпки и пеене, но не виждали никого от участващите в шествието. Мнозина от тях, поразени от слепота, се блъскали в къщите и стените и се наранявали. Преданието свидетелства и за друго чудно събитие, съпровождало погребението на Пресветата Богородица. Един юдейски свещеник на име Антоний минавал по пътя, по който вървяло шествието. Когато облакът се вдигнал нагоре, той ясно видял светите апостоли и всички верни, които тържествено изпращали тялото на Богородица. Сърцето му се изпълнило със завист. Предишната злоба против Христа закипяло в него и той възкликнал: «Ето какви почести въздават на тялото, което роди измамника, разорил закона на отците ни!» И с тези думи, бидейки силен по тяло, яростно се хвърлил към одъра с намерението да го прекатури на земята. Но едва докоснал с ръцете си одъра, когато един ангел му отрязал и двете ръце с невеществен меч на Божието отмъщение. Отсечените им части се лепнали към одъра, а Антоний паднал на земята с вика: «Горко ми!» Апостол Петър спрял шествието и казал на Антоний: «Ти получи това, което заслужаваше. И така убеди се сега сам, че Господ е Бог, отмъстител, и че не се бави. Ние не можем да изцелим раните ти, освен ако нашия Господ Исус Христос, против когото вие несправедливо се надигнахте и когото убихте, не даде съгласието си за това. Но и той не ще поиска да ти изцели, докато не повярваш в него с цялото си сърце и не изповядваш с уста, че той е истинският Месия, Божият син». Тогава Антоний, като станал от земята, възторжено произнесъл: «Вярвам, че Исус е предвъзвестеният от пророците Спасител на света Христос. Ние и по-рано виждахме, че Той е Синът Божий, но помрачени от завист и злоба, не поискахме да признаем в Него величието на Бога и несправедливо го доведохме до позорна смърт. А той, чрез силата на Божеството, възкръсна на третия ден и посрами нас, които го мразихме. Напразно се опитвахме да потулим възкресението му, като платихме много пари на стражата. Не успяхме да спрем славата, разпространила се навсякъде за него. Като чули тази гласна изповед и като видели искреността на разкаянието на грешника, светите апостоли се зарадвали и духовно, и свети Петър наредил на Антоний с усърна молитва към Пресветата Дева да долепи останките от ръцете си до частите, висящи на одъра. След като изпълнил това, ръцете се е сраснали и се изцелили, и на мястото на отсичането останал само малък белег. Тогава Антоний паднал по лице пред одъра на Божията майка и, стоейки на колене, започнал да я облажава с много похвали, цитирайки пророчества от свещеното писание за нея и за сина й. Като се присъединил към шествието, Антоний вървял с него до Гецимания, пейки от дълбините на прогледналото си сърце хвалебни песни на Божията майка. Също и поразените от слепота войници и хора,
Докосвайки се с разкаяние до одъра на Богородица, получавали духовно и телесно зрение. Благодатната дева не пожелала да оскърби никого при успението си, а утешавала и радвала всички, без да изключва даже и враговете си. Когато шествието достигнало до Кецимания, там с нов плач и стенание започнало последното целувание на пречистото тяло. Едва при вечер светите апостоли успели да го положат в гроба и да затворят входа на пещерата с голям камък. Те останали 3 дни на мястото на погребението, извършвайки непрестанни молитви и песнопения. И през цялото това време, както и преди, във въздуха се чувало ангелско пеене, облажаващо пренепорочната дева. Когато шествието стигнало до Гецимания, там последвало последно целувание на пречистото Богородично тяло, съпроводено с плач и ридания. Едва при вечер светите апостоли могли да поставят ковчега в гробницата и да затворят входа на пещерата с голям камък. 3 дни те не напускали мястото на погребение на Божията майка, извършвайки непрестанни молитви и псалмопения. Апостолите погребали Божията майка според нейната воля в семейната гробница. Съвременната църква Успение Богородично в Йерусалим се намира в Гециманската градина. Тя принадлежи на Йерусалимската патриаршия и на Арменската църковна общност. Датира от времето на кръстоносците, като е построена на мястото на византийски храм от 5 и 6 век. Фасадата на църквата с голям портал, декориран в романски стил, е запазена до днес. Горната част на църквата била разрушена от Салах ад-Дин през 1187 година, но долното ниво с гробницата оставили, защото мюсулманите почитат Мария като майка на пророк Иса. Исус на арабски е Иса. В исляма Исус не се почита като Бог, а като пророк. В момента храмът е собственост на Гръцката православна и Арменската апостолическа църква. В нея могат да служат също копти и сирийци, но само с разрешението на православните и на арменците. От входа надолу води голяма каменна стълба от 48 стъпала, направена по времето на кръстоносците. В ниша, отясно, се намират православни гръцки престоли, посветени на родителите на Божията майка, свети Йоаким и Анна, и техните предполагаеми гробници. По предание, Йоаким и Анна били благочестива съпружеска двойка, произхождаща от древния царски Давидов род. Живяли в Йерусалим. Йоаким произхождал от Давидовия род, а света Анна от рода на Аарон. Но няма ли деца до дълбока старост? У израелтяните това се считало за голямо нещастие, понеже бездетните родители се лишавали от надеждата да имат за свой потомък очаквания Месия. След като първосвещеникът на Йерусалимския храм отказал да приеме жертвата на Йоаким, съпрузите започнали усилено да се молят за дар на чадородие. Господ откликнал на молитвите им и скоро Анна родила дъщеря на име Мария. На 3-годишна възраст тя била доведена в Йерусалимския храм, където била възпитавана до 12-годишната си възраст. Йоаким се упокоил няколко години след въведение на Богородица в храма.
на 80 годишна възраст, а Анна се упокоила след 2 години на 79 годишна възраст, като тези 2 години тя също прекарала в Йерусалимския храм. В тази ниша през 1161 година е погребана и кралица Мелисенда Йерусалимска. Тук е погребана и нейната майка Морфия. Отляво, няколко стъпла по-надолу, се намира арменски параклис с традиционна гробница и олтар, посветени на свети праведен Йосиф Обручник. Свети Йосиф произлизал от царски род, от дома Давидов и Соломонов. Бил дърводелец. В негови грижи била поверена света Дева Мария. От първия си брак имал 6 деца. След кончината на жена си Соломия, свети Йосиф живеел в вдовство достатъчно дълго време, прекарвайки дните си в чистота и въздържание. 80-годишният старец бил избран от първосвещениците за пазител на девството на Пресвета Богородица, която дала обет за безбрачие. Праведният Йосиф, обручникът на Пресвета Богородица и приемен баща на Господ Исус Христос, починал на възраст около 100 години. След това слизаме все по-надолу по стълбите, приближавайки се до една от главните светини на християнския свят – гробницата на Пресвета Богородица. От дясната страна се намира още един гръцки престол, посветен на свети Николай Мирликийски чудотворец. Целият свод на храма е окачен с много сребърни и златни маслени кандила. Стените на този подземен храм датират от византийско време. И сега пред нас се появява малка ковоклия, каменен параклис над тридневното ложе на Пресвета Богородица. Целият параклис е украсен с икони на Успение Богородично. Вляво, преди входа, е разположен арменски престол. Вдясно, над входа, е православната икона на Успение Богородично. Преминаваме наведени през ниска врата и влизаме в гробницата на Богородица, последното земно убежище на Девата. Православната църква вярва, че Богородица след смъртта си е взета от Бога на небето не само с душа, но и с тяло. Затова гробницата на Дева Мария е празна. В малката пещера, в която било положено безжизненото тяло на Богородица, ще видим малък постамент, където тя е лежала за кратко време. Над нея е закрепен престол, на който всеки ден се отслужва света божествена литургия. Празникът Успение Богородично наричаме втори или малък велик ден. Както Христос в третия ден се събудил от съня на смъртта и възкръснал телесно, така и Успение Богородично се оказало само кратковременен сън. Сам Христос я призовал от смърт към вечен живот. И на третия ден апостолите се убедили, че тя не е просто жива, а сега тя винаги и навсякъде е с нас, утешавайки и подкрепяйки ни по пътя към Христос. Според преданието, от деня на Възкресението на Господ на трапезата на апостолите оставало едно незаето място и на него в памет на Исус Христос поставили част от хляба, която се наричала част на Господа. След края на трапезата всички участвали в нея, ставали благодарели на Бога за това, че ги е нахранил и като издигали Господнята част, славили великото име на Пресвета Тройца, като накрая произнасяли молитвените думи «Господи Исусе Христе, помагай ни!» и после изяждали Господнята част, приемайки я като Божие благословение. По време на Гециманската трапеза апостолите мислили и беседвали само за това, че тялото на Божията майка не е било в пещерата. И като вдигнали по обичая си частта на Господа, започнали да пеят хвалебни химни на Пресветата Тройца.
Внезапно се чуло ангелско пеене и когато повдигнали очите си нагоре, видели пречистата дева, стояща във въздуха, заобиколена от небесни сили и сияеща с несказна слава. Тя им казала: «Радвайте се, аз съм с вас през всички дни». Това явление така зарадвало апостолите и всички, които били с тях, че всички те възкликнали: «Пресвета Богородице, помагай ни!» Според древна благочестива традиция, поклонниците излизат от гробницата с гръб към изхода, оставайки с лице към светинята. Отвън, през кръгла остъклена дупка, може също да се види пещерната гробница на тридневното ложе на Богородица. А отдолу, в основата на ковоклията, има малка открита част от гробницата, която може да се докосне с ръка. Зад ковоклията, в източната апсида на храма, се намира почитаната икона на Пресвета Богородица Йерусалимска. Тя е изписана през 19 век от руската монахиня Татяна Красовская от манастира Света Мария Магдалина в Гецимания. Но лицето на Богородица се счита за неръкотворно. Света Богородица се явила на сън на монахинята и поискала тя да я нарисува. Майка Татяна нарисувала всичко, освен лицето на Богородица и Спасителя. Но една сутрин открила, че образите са се самоизписали по чуден начин. Рамката на иконата е изработена през 1880 година в прочута московска работилница. През 1955 година, след голямо наводнение на църквата Успение Богородично, Йерусалимската икона е частично повредена. Реставрирана е от руски монах-иконописец Сергий Трофимов. Известно е, че Божията майка се явявала няколко пъти на стареца Паисий Светогорец. Когато видял иконата на Пресвета Богородица Йерусалимска, казал, че Божията майка най-много прилича на този образ. Θαυματουργού εικόνες της φοβεράς προστασίας στο στασίδι που ήταν ακριβώς απέναντι από την εικόνα. Για ένα μεγάλο διάστημα, πάνω από 40 ημέρες, δεν είχε φανεί. Και επίσης η πόρτα του καλυβιού του ήταν κλειστή, δεν άνοιγε ούτε σε προσκυνητές. Όταν το έμαθε αυτό ο γέροντας Χριστόδουλος, ανησύχησε, σκέφτηκε ότι κάτι θα είχε συμβεί. Και κάποια μέρα ξεκίνησε μόνος του, πήγε στο καλύβι, χτύπησε την πόρτα, δεν άκουσε τίποτα και παραβίασε την πόρτα. Προχώρησε στο διάδρομο και μπήκε στο δωμάτιο, στο κελί του γέροντα. Είδε λοιπόν το γέροντα Παΐσιο καθισμένο χάμω στο πάτωμα μπροστά σε ένα χαμηλό τραπέζι. Ήταν φανερά εξαντλημένος, χλωμός, αλλά με πολύ ειρηνικό πρόσωπο. Όταν μπήκε ο γέροντας, ο δικός μας, κατάλαβε καταρχήν ότι η ατμόσφαιρα έτσι ήταν διάχυτη από χάρη και ειρήνη. Εκεί λοιπόν μπροστά στο γέροντα Παΐσιο υπήρχε ένα πολύ φρέσκο, αχνιστό, ζεστό πρόσφορο και δίπλα στο πρόσφορο ένα
τσαμπί σταφύλι, πολύ όμορφο σταφύλι, με μεγάλες κόκκινες ρόγες. Τότε ο γέροντας Παΐσιος είπε στον γέροντά μας, τον πατέρα Χριστόδουλο, να πάρει από αυτό το ψωμί και να δοκιμάσει και από το σταφύλι. Όντως, ο πατήρ Χριστόδουλος δοκίμασε, είχαν και τα δύο μία εξαιρετική γεύση και του αποκάλυψε, του φανέρωσε ο Γεροπαΐσιος ότι αυτά τα είχε φέρει μόλις η Μητέρα του Θεού, η Παναγία. Τότε αυθόρμητα ο γέροντας ρώτησε το Γεροπαΐσιο, «Γέροντα, πώς είναι η Παναγία?» Και ο Γεροπαΐσιος του σήκωσε το χέρι του και του ζήτησε να τον βοηθήσει να σηκωθεί επάνω, ήταν πολύ εξαντλημένος. Ο γέροντας τον βοήθησε, σηκώθηκε επάνω, προχώρησε στο παρεκκλήσι και με δυσκολία σιγά σιγά έφερε την εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας και του είπε, έτσι παρουσιάζεται η Παναγία, σαν την Παναγία την Ιεροσολυμίτισσα. Αυτό φαίνεται περισσότερο από το βλέμμα της. Και τότε... В пещерния храм се пази чудотворната Йерусалимска икона на Богородица. Един ден имало голямо наводнение. Гробницата на Пресвета Богородица била залята с вода и всички мислили, че чудотворната икона също останала под водата. Те спуснали лодка в пещерата и стигнали до мястото, където се предполагало, че се намира иконата и видели, че тя е повдигната под самия таван от невидима сила. Когато монасите се приближили, за да я свалят, те чули глас: «Не ме докосвайте! Когато стане нужно, аз сама ще се върна обратно на предишното си място». Така и станало. Когато водата се отеглила, монасите видели Йерусалимската икона да си стои на своето предишно място. Гидовете често разказват за това чудо, когато водят поклонници в гробницата. От северната страна на Ковоклията се намира арменският престол, на който е позволено да служи Сиро-Яковицката църква. Малко вляво от него нагоре, зад метална решетка, се намират погребални ниши от първи век. Още един гръцки престол, посветен на свети първомъченик архидиакон Стефан. Големите икони над престола са изписани от руските монахини Сергия и Анастасия, духовни дъщери на игумен Серафим Кузнецов, който пренесъл мощите на великата княгиня Елисавета Фьодоровна в Йерусалим. Пред престола на първомъченик Стефан се намира дървена врата, закриваща входа на крипта на църква от византийски период. В западната апсида на храма има още един арменски параклис, в който е позволено да служат само копти. В нея са съхранени стени от византийско време. По установена традиция, веднъж годишно, по време на Успенския пост на гроба на Богородица, свещеници от руската духовна мисия отслужват литургия на славянски език, песнопенията на които се изпълняват от сестрите на Горненския женски манастир. На литургията присъстват множество поклонници и местни православни християни. Три дни преди Успение Богородично, тук донасят от Мала Галилея плащеницата на Божията майка и я поставят зад Ковоклията под специално монтиран балдехин, украсен с цветя.
Дволицевата плащеница в скъпоценен сребърен обков е дарени от руската графиня Орлова Чесменская. Всички поклонници и жители на Йерусалим и околностите се стичат в тези дни в храма Успение Богородично, за да се поклонят на Богородичния гроб и плащеницата, символизираща самата пречиста дева. Чинът на погребение на Божията майка се извършва според Иерусалимската православна традиция в навечерието на празник Успение Богородично 27 август. А на 28 август се чества самото възкресение и възнесение на Богородица на небето. Голямото стълбище, водещо до гробницата, през целия период на празника е покрит изцяло с запалени свещи. Православните араби, които наистина имат детска вяра и любов към Пресвета Богородица, дълги години поддържат тази традиция. В руската Гецимания, в манастира Света Мария Магдалена, е запазено мястото, където светия апостол Тома стоял и скърбял, че закъснял за нейното погребение. Устно местно предание разказва, че когато апостол Тома излязал от погребалната пещера на Божията майка, за да го утеши в скръпта, тя благоволила да му пусне от небето пояса от дрехата си за утешение. А тук се е спуснал пояса, така ли? Сега ще ни разкажеш. Аккуратно скользко. Добре, махни малко пилото, бе. Лампата е много мала на този. Това място, където се намира в момента, е място, където Света Богородица е поставила своя пояс на Светия апостол Тома. Все поняли, из места, где упал пояс Божьей Матери для апостола Томы и для всех нас. Мы сейчас будем петь. Ще, може би вече разбрах, това е място, където Света Богородица оставила своя пояс на Светия апостол Тома и на всички нас. Будем, сега ще изпеем трубара на Успение на Света Богородица. Рождество сохранила еси во Успение мира не оставила еси Богородице, представила ся еси к животу, Мати сути живота, и молитвами твоими избавляйся от смерти души наша. Всички християни почитат Пресвета Богородица не само като Божия майка, но се обръщат към нея и като към своя майка, любяща и ходатайстваща за целия човешки род пред нейния божествен син. За всички, които пристъпват към нея с вяра. Пресвета Владичице Богородице, помагай ни!
и вчера беше празника на Успението, нека да си припомним точно тези събития, които пък са станали в онези дни. Както знаете, Света Богородица е била отдадена като майка, а пък Свети Йоан Богослов като син на Света Богородица при кръста Христов. Както и Христос каза, жено ето син ти, син което майка ти. И така, от онзи час Свети Йоан Богослов прибрал Света Богородица при себе си. Света Богородица е преживяла след Възкресението, според някои свети отци около 15 години, според други 17, според трети 20 години, но приблизително между 15 и 20 години. Когато дошла нейното време за отшествие на небесата, тя получила от свети Архангел Гавриил, онзи, който е донесъл радостната вест, веста, че ще отходи, т.е. че ще отиде при нейният син на небесата. Това станало на Сионският хълм, където била къщата на св. Йоан Богослов. Ние мисля, че ще минем близо до него, но най-вероятно утрешния ден по-така ще успеем да го разгледаме. Там е станало самото Успение на Света Богородица. Но след като тя разбрава за отшествието и при нейния син и Бог, тя имала едно последно желание. И какво било то? Да се съберат всички апостоли от краищата на земята, защото те проповядвали Евангелието на всички народи. Свети апостол Тома по предание бил в Индия, свети апостол Петър и Павел в Рим, в Древна Гърция, свети апостол Андрей Първозвание в Константинопол, в северните страни, към Украина, към около Киев, в киевските страни, според някой достига дори до Москва, и така нататък, така нататък, всичките апостоли били пръснати по целия свят, за да проповядват Христовото Евангелие. До сега Богородица поискала да се съберат всички отново за последно заедно около нейният одър, да чуе техните трудове, да чуе как се развива църквата. Тя много се грижила за тези неща. И така всички апостоли се сключили на Светия апостол Тома, се събрали отново около одъра на Света Богородица, като и изпели погребални песни, но и радостни, защото тя още тогава им обещава, че няма да остави света, както се пее в пропарът. В Рождеството си съхранила девството, а в Успението си не си оставила света Богородица. Ето точно сега минаваме през Сион, място, където е станало Успението. Сега с мъничко ще видим даже и храмът, където е била къщата на Свети Йоан Богослов. Е една малка, също голяма църква, с едни така интересни покриви, стъкмъничко. Сега си мисля, че са този завой. Някъде беше. Ето е тук с сивото. Та е с сивото. Ето, това е място на отречение. Симедион Агъл. Оттам е бил. Минавам през място, където се отрекла Свети апостол Петър. Това се намира от лявата ни страна, точно тук от лявата страна. Тук е бил Синедрионът, т.е. тайният съд над Христос, преди да бъде отведен при Пилат Пантийски. Но пак да се продължим с Успението на Света Богородица. Тя се разпоредила с цялото свое богатство. Раздава всичките си дрехи на свои близки приятелки, които следвали нейния син, и заповядала клонката, която е била дадена от св. Архангел Гавриил в знак на нейното Успение, да бъде предвождаща шествието, погребалното шествие към Гециманската градина. И така, ето сега, точно пред нас, малко трудно ще видите, от свидетелството отзад,
но след мъничко ще може да видите място, където е била къща на Света Богородица. Минутка само ще ви бъде точно от дясната страна, с сивите куполи. Това е Сион. И Св. Йоан Богослов започва да носи пред преваното шествие колонката от райската градина, която била дадена на Света Богородица в знак на нейното успение. Обаче по време на погребалното шествие един евреин, Афони на име, решил да се подиграе с тялото на Света Богородица. Евреите ненавиждали Света Богородица, защото в нея виждали изобличението на тяхната вяра. И поради тази причина Афони решил да преобърне ковчега, в който било поставено тялото на Света Богородица. Но една невидима сила, според преданията Свети Архангел Гавриил, с невидим меч отсякал двете ръце на Афони, които останали да висят върху ковчега с тялото на Света Богородица. Афони, разбира се, веднага осъзнал грешката си и се покаял, като решил да стане дори християнин. И по молитвите на Света Богородица и на Светите Апостоли, които били събрани, неговите ръце отново били възстановени. Разбира се, освен Афони, и други евреи се опитвали да направят същото, да обърнат тялото на Света Богородица, но като че ли една невидима сила, като че ли облак, както някога препречвал пътя на египтяните към израелтяните, по същия начин сега подобен облак препречва пътя на евреите към тялото на Света Богородица. Те не могли да видят реално къде е шествието. Чували само песнопенията, към които са присъединявали дори ангелските хорове. И по обратния път, на който ние сега дойдохме тук до Сион, по обратния път до Децимания, апостолите занесли тялото на Света Богородица, като с големи почести го погребали. Нейният син лично дошъл във видение пред всички събрали се, за да вземе душата на Света Богородица. И ето нейното тяло било поставено там в пещерата, която се поклонихме, и запечатано с камък. Още в началото казахме, че Свети апостол Тома не успял да дойде на време за смъртта и за погребението на Света Богородица. Той дошъл едва 3 дни по-късно. И разбира се, много се натъжил за това, че не могъл да се спогува с Божията майка, че не могъл да си вземе последно целувание с нея. Поради тази причина апостолите решили заедно да отворят гроба на Света Богородица, за да може Свети апостол Тома поне да се поклони на мъртвото и тяло. Те обаче не разбирали, че тялото на Света Богородица е взето на небесата. Тя възкръснала по същия начин, както възкръсна и нейният син, и заедно с тялото си била възнесена на небесата. Когато отворили гробът, не могли да намерят нищо в него. Вечерта в същия ден Свети апостол Тома се намира в Дециманската градина. В манастира, в който бяхме и ние малко по-рано, на Света Мария Магдалина. Там има едно място, където по предание Света Богородица се явила в пълна слава пред Свети апостол Тома и му спуснала от небето своят пояс, своят покров за утешение на него, а пък и на всички православни християни. Този пояс до ден днешен се съхранява, като едната половина от него е в Кипър, другата половина се пази в Ватопецкият манастир на Света гора Атон.